Това место е най-уникалното место, където може да срещне човек. Това е Фотиново. Уникална природа. Красиво е. Един хубав следобеден дъждовен ден. Вижте как горе облаците още са горе в тъмни в небето. Просто разкошна е. Слушайте как пеят птичките само. Гледайте каква красота. Такава природа няма никъде. Затова нека да си обичаме България, да си я пазим България и да няма завист между хората, а да има любов, обич и разбирателство да има. Вижте каква красота само. Колко сладко пеят птичките. Чувате ли ги? Погледнете каква красота. Опитва се и слънцето да се покаже след дъжда, който заваля преди малко. Толкова е красиво тук. Толкова е приятно. Само човек може да го разбере, когато е тук, когато ще дойде тук. Това е Фотиново. Вижте каква красота, хора, вижте. Божествена красота.